Добър ден! Документите за проверка. Нямам. Нямате ли документи? Да, наскоро ми подариха колата. Тя технически изправна ли? Абсолютно. Дига 130 от място. Добре, документите за техническия преглед. Добре, документите сега ще ви ги дам. Знаете ли с колко карахте приблизително? Километража не ми работи като цяло, но по принцип показваше 150. Не е вярно. С 350 км карахте над ограничението. Знаете ли колко е ограничението? Чакайте малко, че не мога да си ги намеря документите, къде съм ги оставил. Ама да знаете, аз утре пак ще мина си ви ги дам. А да знаете на къде е газостанцията? Искам да сипам малко газ. Каква посока се движи? Газостанцията? Газостанцията, да. Ами, газостанцията е точно нагоре в посока. Значи която сте правилно тръгнали. съм тръгнал натам. Да, но за съжаление карахте с 350 км над ограничението. Това лошо ли е? Да, ще трябва да ви глобиме и да ви вземем колата. Добре, Всъщност вие незаконно прекарвате дърва. Виждам, че сте натоварили дърва и камъни. Това е от архитект. Къща ли строите? Да. Незаконна ли е и тя? Елате да уредим нещата. Колко казахте, че съм се движил? Еми с 350 км, да. Това ще оправи ли работата? Еми това отправя само 40 км. Вие 350 сте тук. Гледам... Значи с 40 влизам в ограничението, нали така? Не, 40 беше ограничението, вие бяхте с 350. Добре, знаете ли какво? Ето ви още два и сме уредили въпроса. Не, това са моите пари. Вашите извадете. Другия джоб, този е на жена ви. Не може. Няма проблеми. Жена ми няма. Няма да се притесняват. Да не ви направи проблем жена ви да ви набие. Чао, чао. Тук перката май нещо ви е щупена. Десния фар също не работи. Ай.